Вземете 3% отстъпка от RDS.BG с промокод PROMO3. Иво се облегна назад в стола си и сложи новите си слушалки Logitech G435 в цвета черно и неон жълто. Още преди да е натиснал бутона за стартиране на играта, той усети нещо различно. Те бяха толкова леки, че сякаш изчезнаха върху главата му. С един плавен клик ги свърза към компютъра чрез Lightspeed безжичната връзка. Без закъснение. Без кабели. Малко се поувлякох с разказите. Днес ще ви представя слушалките, които ще променят начина, по който чувате света, Logitech G435. Представете си момент, в който потъвате в играта с мощен и кристално чист звук. Без излишни кабели, без ограничение, само вие, действието и Lightspeed, безжична технология, която осигурява мигновена връзка с вашия компютър, PlayStation или мобилно устройство чрез Bluetooth. Но чакайте, има още. Тези слушалки не само звучат невероятно, но и мислят за бъдещето, създадени с рециклирана пластмаса и опаковани в отговорни материали. Да, комфортът може да бъде и екологичен. И разбира се, стилът, 3 уникални цветови комбинации, за да подчертаете своята индивидуалност. Черно с неоново жълто, синьо с малиново или нежно-бяло с лилаво. Кой ще бъде вашият избор? Леки като перце, мощни като гръм, с двойни микрофони, които елиминират шума, G435 са тук, за да ви дадат глас в играта и ритъм в музиката. Готови ли сте да влезете в новата звукова епоха? Logitech G435. Комфорт, стил и мощ събрани в едно.